Здравейте, драги зрители! Както виждате, на кръста съм вече. Днеска това е крайната точка. Малка разходчица до тука. Да се поразкърша леко така. И сега ще спускам след малко. Ще почина първо. И ще спусна към Абланска пътека и в най-долна точка. Там леко ще кривна в дясно. То се свързва с една друга пътека в долната част. То е много малко. Може би стотина метра най-много. И това е за днеска. Тук гледките са невероятни. Природата е уникална. Приятен ден, всичко добро и бъдете здрави! Драги зрители, да се убиваме! Какво, колеги, скачи? Бая си плъзгаво. Те кръвливи камъни, пясъци, хорени. Здравствуйте! Мале, мале, какво е много тия тук? Много макети, обаче голям контрол и над управлението имаше. С тези гуми, които съм много добре се получава. Отпред съм с 2,6 размер на Continental. Trail King. Отзаде се сложих доброто старо Magic Mary на Schwalbe 2,35 размер, за да не се получават големи дупки. Да, ти от гума задна, просто перфектно.
готинко, бейби! Раздрънкване, бейби! Аз да набутам кълчицата. О, да! Обаче тук ще има набутване в кълчица. Тук затова намалях. Забавна пътечица. Пясък, кълчица, забавно е.
И какво деренци хубавичко има тук. Не занязвам човек. Превиждате се вече люпчано, превиждате се. Трябва да удариш петраки. Аз не пия, бе, драги зрители. Аз и без ръки съм си като пиян. Зато и се тая да пия и да не пия. Лапчето на ужасите тия заболчета са тук. Ролекостър. Готинко, бейби. Сега малко ще следва една глава права, скоростна, с малко скокчената с нея. I like it. А така, първото. Второто, третото, четвъртото, петото, шестото. Yeah! И седмото за къснет. Ето го. Уу! О, да! Финалния скок няма да го правя. Искам да видя първата пътичка как ще е. Ай, ето какво ще видя после. Това беше. И днеска много ми върви на спускане. Хубава малка сладка пътичка. Ето как всъщност вече се излиза. Изход. Не знам някой ходи ли е тази пътека. Дърчета има. Вау! Тук интересно става, бе. Джунгля съм го. Опа, опа. О, тук е лъпчо. Много сериозна работата. Да прекрачваме така. А така. И къде слизаме тук? Някой може ли да ми каже? Ага, насам. Тук в дясно. Да.
наричаш господин клон, да ме пуснеш. Тук е така.